само репетират се. Какво е това сега? Що излиза? Което един мотор изнесе на бе. Ето ги майти от България, не знам си какво, да. Добър вечер, Анена Армеец! Добър вечер, Анена Армеец! Няма ли да чуем вашите аплодисменти? Добър вечер на всички фенове на моторните спортове. Добре дошли в Арена Армеец, казвам го вече за шести пореден път, на първото по рода си България поне международно състезание по Суперкрос София 2015. The Battle begins! Тази вечер, дами и господа, ще станем свидетели на невиждано за нашите ширини и за въобще нашата гледна точка шоу, бензинопасни скокове и 20 от топ райдерите в света. Тази вечер ви обещавам висок адреналин, огън, екстремни усещания, но да се върнем към самото начало. Уважаеми дами и господа, много ми е приятно. Казвам се Симеон Колев. Здравейте, аз съм Мартин. Добър вечер, Марко. Чакай да включа микрофона. Аз съм да включа. Как кажи нещо? Тя стана с ръце и се разделиха. Той някакво радио водеше нещо, да. И пише май за някакъв женски сайт. Той е единственият българин, който те ще се създава. Така че... Само един? Български, дами и господа, българското участие! Уважаеми дами и господа, както виждате, имаме си българско участие, но преди да влезем в темите на това състезание, Мартин, искам да ти кажа, че според мен нас двамата ни е пролил един дъжд, като си гледам косите и липсата им, и не е било добре да стоим на този дъжд. Обясни обаче преди всичко мотокрос, суперкрос, бордеркрос, знам ги всичките, обаче каква е разликата между двете, брат? Разликата е много голяма между мотокрос и суперкрос. Добре. В момента това, което ще видите, е едно от най-големите състезания в Америка. Второто най-голямо състезание след NASCAR. Това е едно от най-интересните състезания в света като цяло и мога да кажа, че е доста опасно, доста големи скокове. Надявам се да се насладите всички. Започва 40 души, завършва 28, нали така? Точно така. Добре. Сега, какво следва? Звезди, знам, че са сред нас са най-големите в бранша, нали така? Точно така, едни от най-добрите в света на суперкрос са тук, така че да се наслаждавате цяла вечер. Плюс това, Стоян също е тук, единствения българин, както казахме вече. Аз си предлагам да го обявим както хората. Уважаеми дами и господа, ти направи една крачка по-така, за да те виждат. Развей флага. Уважаеми дами и господа, българското присъствие тази вечер Стоян Рашков! Стоянчо, как си, приятелю? Много съм добре, много добре се
чувствам и се радвам да се състезавам пред българска публика. Има нещо много интересно. Разбира се, че сме българи и ще го подкрепим. Има нещо много интересно при теб, че когато си започвал този спорт, най-много се подкрепила майка ти вместо баща ти, нали така? Да, така е, това е странно, доста странно. Наистина много ви благодаря за това. Колко падания имаш? Много, няма да гледам, много. Добре, пожелавам ти броя на паданията да е равен на броя на шампионските ти титли. Добре? Сега Стоян ще направи една обиколка за вас, за да видите как изглежда трасето. Как ще се справи? Една почетна обиколка ще направи бавно, няма да е толкова атрактивна, но тук целта ни е просто да се запознаем с трасето. Нали така, Марто? Точно така. Супер. Един от нас, двамата, между другото, е професионалист и това е Мартин! Мартин! Аплодисменти! Айде, брат! Виждате, в момента стояме на старта, след това един ляв на 90 градуса завой и една от най-интересните секции на сектори към секцията имате доста различни елементи и по различен начин да се прави. След този ляв завой състезателите имат само 6 метра, за да се засилят за този скок, който е дълъг 18 метра. Може да самия да видите представа точно какво се случва. Този скок се казва стената и след него следва рулетката, на която предполагам, че днес ще видим най-сериозните изпреварвания и така най-интересната част от трасето. Виждате вече идва към нас финалния скок. Това е една обиколка на трасето днес. И така, единственото по-неприятно нещо е, че по време на самото състезание няма да има водещи, за да могат състезателите да минат през тях. Но, искам да ви кажа, че това трасе тук в Арена Армеец е изградено от 2100 тона пръст, събрана от 3 места в България на обща площ от 3000 квадрата, са разположени 4 ленти по 6 метра и половина всяка, както и 2 допълнителни ленти, които обозначават зоната за безопасност. Това, което трябва да ви кажа, е, че това трасе се валира, конфигурира и оправя в рамките на 72 часа преди самото състезание. Това е сериозна инфраструктурна промяна в Арена Армеец, която виждате. Както казахме вече, разликите между мотокрос и суперкрос са доста големи, така че сега ще ви представим състезателите, които ще участват днес. Започваме с състезателите от Германия. Доколкото знам, те са много, те са една солидна група. Точно така, най-отпред може да видите Брайан Сюр. Най-интересното за него е, че той е роден. Аплодисменти за германците, всички обичаме германци. Дали са много на света. Брайан е роден в Германия, но е израснал в Тайланд. Той е световен шампион в клас 85 кубически сантиметра, както и в клас 125 кубически сантиметра, така той е най-известният германски състезател. Тоест между тази банда професионалисти имаме мега шампион, така ли? Точно така, това е чудо. Дами и господа, номер 66 от германски отбор Александър Хой! Номер 21 Юрген Вайло. Номер 723 Мариус Сиверс. Номер 388 Флориан Шут. Номер 441 Филип Егърс. Номер 477 Майкъл Картенберг. Номер 432 Уолтер Шнайдер. Номер 981 Майк Шелер. Номер 14 Кристоф Шат. Номер 921 Ули Стохер. Представяш как странно изглежда. Номер 504 Кристиан Хосфелд. Номер 503 Оливер Кас. Те ходят винаги по 13, отлично обучени са и не ги закачайте.
Така, продължаваме нататък, Марто. Продължаваме с Тим Америка. Американците знам, че са голямата работа в спорта, нали така? Точно Ние спорта. въобще не го представим. Едни от най-известните състезатели на Америка. Да, и точно тази вечер са дошли при нас. Уважаеми дами и господа, обиколили са целия свят. Това, което са направили толкова места, от които те са видели, може би никога от вас, с вас никога няма да видим. И затова ево на американците да ги представим и тях. Започваме с номер 3, Майк Браун. Майк е шампион на Америка, последния световен шампион по супер. Майк е шампион на ендурокрос последната година, национален шампион на Америка за 2001 година. How are you, Mike? Good. Yeah, glad to be here, and you know it's going to be a good race. The track's really good, and all these guys are going fast, so it should be an amazing race for everybody. Thanks, Mike. Good luck. Следващия състезател Фил Николети. Той е състезател в топ 15 на Америка. Фил Николети, чувал съм това име, между другото, дори непрофесионалист като мен знае, че това е нещо като Меси във футбола, нали така? Welcome to Bulgaria, Phil. How are you? Yeah, I'm doing great. It's been an awesome time here in Bulgaria, and hopefully we can put on an awesome show for the crowd, and yeah, have a good time. С номер 10 ще видите Джастин Брайтън. Той е един от състезателите, които е печелил почти всички европейски състезания в Италия, в Швейцария, в Франция. И днес мисля, че ще е един от фаворитите. Вярно, може ли направо назад? Трябваше малко да... Happy to be here. It's awesome to be here in Sofia, and the track's awesome tonight. So looking forward to racing in front of you guys and putting on the show. Good luck. Уестън Пайк, номер 28, състезател в топ 5. Уестън е в невероятен възход тази година, направи един от най-добрите си сезони. Hi Weston, how are you? Good, how are you guys? Everything's okay? Yeah, it's good. Stoked to be out here in Bulgaria for the first event. I just want to hear these guys in the crowd a little louder. Момчета, помоли ни да викаме и момичета. Благодаря. Джош Хенсън, номер 100, състезател на Team 100. Какво значи Team 100? Това е негов личен отбор. Номер 100 състезава той и така се казва отбор. Пази се, защото ще станем ефира. И така. How are you? Good. It's good to be here in Bulgaria. I'm psyched to see the big crowd. It's awesome to be here. Thank you guys. Because you see the race. And now, Malcolm Stewart with number 15. Малком Стюарт е на първо място. Един от най-известните суперкрос състезатели на света. Той не гроли, той е. Мачерен ли? Hi Malcolm. What's up, guys? Do you know what is your nickname in Bulgaria? Spokes? Mookie? No. Spokers? No. Your nickname is Scriptmaster. Scriptmaster? Yeah. I'll run it. Let's go. Good luck. Hey, I'm cool with that. But mainly, I just want to say thank you guys for coming out, and we're going to put a good show for you guys.
Thank you, Malcolm. Американски отбор днес отбелязва Хелуин, за това начинът, по който изглеждат, между другото, те са си оригиналните, така че ако случайно утре ги срещнете, не им казвате да си свалят маските, те просто така си изглеждат. И така, дами и господа, Арена Армеец е готова за посрещането и на химна на републиката. Тук при нас са певицата Неделяна Христова и Дани Милев. Моля, изправете се!